Здравейте, приятели, аз съм Рамис, вие гледате Fishing Files. Днес се намираме на язовир Искър с една много интересна компания. Как ме дразниш, мога да не доживееш 24-та. Куцата бригада. Куцата бригада. Денят е прекрасен, случиха ни се интересни неща, така че се радвам да ги споделя и с вас и се надявам да ви бъде интересно. Ако не сте се абонирали за канала, ще се радвам да го направите, като натиснете бутона subscribe, така ще може да гледате и следващите ми клипове. А сега ви оставям да се насладите на нашето днешно риболовно приключение. Какво става, сладури? Здравей! Здравейте! Как си? Студено. Много студено. Много студено. Залепна ми фенера за ръка. Мамка му! Мамка му! Ай, разбрати този мотор, бе. Да го изсвяткаме наша пречутката. Ще приключи. Значи днеска внимай, как ме дразниш, мога да не доживееш 24-та. Кой да не доживее? Може и да не видиш какво те чака през новата. Ще те изключи с дистанционното. Право ставаш такова. Ами няма ти светим тогава. Къде отиваме? На едни тайни места. Скришни. Заливи. Заливите. На heavy duty структурата. Айде, пали. Аз съм запалил. Почукваме. О! Долу, нагоре. А? Паузи? Чукне на 2 секунди. Що да променяш нещо, което работи? С двата силикона? Да, ми те е чукнал на горния. По-голем. Ага. О! Една риба се появи тук. Подпред скочи. Във въздуха на 10 метри има риба. На 5 на 10 където някакви щи. Това са тия платиките. Същата схема като миналия път. На същия силикон ли? На същия силикон, същата работа. Това е. Zeox Trigger Fat. Нов силикон и отивам да я фащам. Ох, байче. Байче. Видя ли са какво стана? Опущихме я. Я да е едно такова. Ще дам бе. На тебе ли да не ти дам? Да не каже после некой, че ми се струва, че ми кава, бе. Ами я да е едно от тия твои силикони, ще слагам аз, бе. Веднага ще ти дам. Ето го, първия ми излезна. Fat Tail. Я да видим това фетел. Па ще ми направиш и монтаж или аз сам? Еми... Я изведи едно силиконче, така и така си ги взел. Ела да не съм ти рънър като ми. Рънър. Абе, виж, ако ми вземе въдичката така, докато те чакам и удари. Аз ще скоча да я взема. Няма ли те хладно? Нищо, аз ще фана, после ще го мислим.
Видя ли, баце? Гледай. Оня ден пак същата схема. Мерси. Моли. 15 грама джиг глава с тирбушон, тройна кука. Как не лапна малко по-навътре? Винаги е било да лапне по-навътре като определение. Малко по-навътре. Рибата? Да, да. Точно 2 см само трябваше. Тя не са дип трот куинове. Иначе много хубаво силиконче, цветът му е брутален. Беличко, зеленичко, брокатче. Няма какво да искаш повече просто. Айде да я видим. Как му се размина на той рибие. Е така, Йоанен. Цък! Мисля да се върне да си довърши закуската. Кой? Да. Нали? Пак. Ама защото и празни. Добре, за този път не съм сигурен. Това вече. Абе, какво не съм сигурен, бе? Костури ме цъкат. Костури. Да. Да, направо тък. Тук ли? Не. Но беше надръпване. Тък. Разбираш? Ама първото не беше костур, нали ясно? 100%. Добре, бе, има ги тук. Добре сме. Еми даде, има. Имаме още време. Този силикон ще го взимат и дебелите костури. Мисля, че минах през пашажа току-що. През кой? През Пасажа. Пашажа. ретросметката. Към Боаза. Абе мина от някъде. Абе оттам минах. Втори път. Това са костурите. Те яр. Ето, виж. Да. Видя ли? Да. Виждаш ли? Не мога да го налапа. Ето. Айде, това го налапа. Това го налапа. Я гледай, това е хубав. Костуре. Обаче е хубав. Браво, бе. Казвам ти, че ще го взимам. О, той много натиска, бе, мен. Ама не, ти наистина. Какво става, бе? Абе, ти остави тая работа. Его е. Я гледай какъв е хубав дебелак. О, браво, бе, бойче. Виж къде има силикона. Да. Гледай. Дип трот куин, ето го. Гледай. Ето. Охо! Я да те видим. Я да видим къде е дедо Поп. Има ли в гърнето Боб? Има ли в гърнето Боб? Страхотна риба. Еми, тригър фат. Това е положението. Красавец. Ама, че красива риба. Ох. От душ. На риба ли мириш? Добре мириш. Много хубав риба. Много хубава. Наистина. Гледай. Good. Good, very good. Къде е силикона? Охо. Извинявай. Форцепс? Бицепс. Носи се? Данке. Бит шойн. Къде ти, че ми кълваш силикончето? О, браво. Добре, в принцип такива костури не е лошо да се ловят. Не е лошо. Направо ме в гълтача. Айде, деца. Оп, браво. Красота. Еми, няма какво остане. Това е риба. А? Стига, бе. Гаси камерата. Айде, поне това. Гаси камерата. Гаси камерата ти казвам. Моля ти се, бе. Какво ми се моли? Добре, айде. Айде, пускай го. А? Живарника. Пускам го, айде. Добре, айде. Пускам го. Звам го, не мога го навия, бе, човек е гладен, бе. Баси. Ама ти какво е? Това не е истина направо. Как е възможно това? Иска да ги събира. Не. Първият се пуска, няма как да стане. Пусни. Айде, мерси. Повече няма да снима втори. Глупости сега. Айде, матка. Той живарника ми е това.
Уникално, давай да ги продължаваме. Не мога да вия. Да си вика камерата. Ютубърски глупости. Да, кетчен релиз. Ние тук сме кетчен кук. Коли печи бригадата. Аз тогава едно време тучех да пускаш риби, ти искаше тиганчето. Сега виж как се обърна пълчинката. Едно време се запознаваме с това момче на Панчарево. И отивам аз, млад рибар, нищо не разбирам. А той нашия лови на фидер на Панчарево под моста. И като запока... Не, на фидер. И като запока едни кленове, ма некви по кило и половина кленове един след друг, и ги лови и ги пуска. И викам, човек, защо ги пускаш? Викам, тия риби, бе? Къде си ненормален? Тези трапезни. Почнах да искам да ми ги дава. Той не ми ги даваше тогава. Пусна ги всичките, неколко риби видех хвана и ги пусна. А сега да видиш. Кеф? Той на мене, че ми вика, не да. Еми да. Айде една петица. Да, левате. Ево. Много ти хубавия костур. Ама видя ли колко пъти цъка? Да, бе, той докато на лапа. Колко го искаше? Искаше го. Виж, как си го? 2,7 инча силикон с 15 грама джиг глава. Как е ситуацията? Стройна кука. Много го желаеш. Те са много тук, мен. Аз си настоявам за бели риби. Ама той и аз за бели риби съм. Дошъл. Ама нямам нищо против. И ме цъка през цялото време. Айде. Откачи се. Може би беше да смукава опашката само. Много интересно. Да. Скриви от това малко. Не сложи го той, където ти го давах, бе. Ама нали въпрос е да избегнаме. Какво ще бегаш? Тия костури са добри, бе. В смисъл, той силикона си е за бяла риба. Ай си готвил ти, бе. Следващия. Добре, нямам нищо против, те са страхотен размер. Ти сложи и това. Направо, нали? Ма нищо. Добре, да е този дребен направо. Гледай, бе, човек, на този силикон. Гледай. Гледай, чудо е. Чудо е. Гледай. Добре, искаш ли ги? Кое? Костурите. Много ясно започва. Добре, айде започваме. Айде, дай там. Какво че даш? Вашите там някакви пособия. Гаси камерата на никъде. Хубава риба. Тя е перфектна за... Имаше един плаж, то се още има в Гърция, в Тигания. Тигания сме, да. Какво искаш сега? Айде, че ме бавиш, бе, кове ми. Добре. Айде, сори, баца. Това не отърва тигана. Всъщност, в крайна сметка, всички костури отърваха тигана. Силикон е много добър мен. Всичко го иска. Този профил ми много любим. Късичък, оребрен и с тумбесто коремче. Какво да стане? Това вече идеята да избегнем тия бели риби. Костури. Ама виж какво, аз умишлено нито сменям въдицата. Сега при мемката айде. Нали, ако трябва да съм честен е между двете. Но първият удар беше на бяла риба, сигурно се. За съжаление, още не можем да открием белите риби или по-скоро ги открихме сутринта и двамата имахме по един удар от бяла, поне по един удар от бяла риба, което беше сигурност. Така че местиме от залив на залив, но имам нужда от загряване. Така че по едно чайче мисля, че може и да подобри малко ситуацията. По-добре. Безалкохолно е. Няма нищо вътре. Само свежа топлина. Забележка да не почепиме фотката. Направиха ми забележка и аз от тогава се взех клуба и... Стана трезна. Вече не пия. Нищо. Цял живот в джаза сай трезен. Това е лодката на анонимните алкохолици. Ей! Бигди бум, бигди. Айде да ги търсим.
Фанахме бялата. И тя е хубава. Опа, Да, виж как натиска. Чакай да засека малко, че. това е штука. Не е штука. Мислиш ли? Да, Може. предполагам. Виж как натиска готино. И пак тригър фат. Ама друг цвят. Охо, охо. Не искам да го бързам. Добре, бе. Излиза. Кепа зад мене. Чакай, не е бързо. О, братле. Давай. Оха. Оха. Това е бяла риба вече. О. Красота. Толкова се бореше, че направо мислехме, че е штука. Това е бяла риба. О, мен. Виж. О. Уоу. Това ако не е personal best. Екстра. Да, за съжаление пак ме хура, обаче... Нали искаш да дип тротко и да... Не я бързах въобще. О, страхотна риба. И силикончета. Красота. Екстра. Страхотна риба. То пак му излезна късмета, седнах за закуска. Дадох му... Закусвай по-често, моля. Гледай. Да. Да я премерим, а? Кои цветове? От състезанието. Да. Колко е? 75. 73-4, да. Точно на 5 е, бе. Сме кура, не, 70-те. Ето тук е, 74. Всъщност това беше точно 70, обаче който не е свикнал да си мери рибите, не познава метъра. О, брутално е. Брутално е. Но, Страхотна риба. най оперири. Добре, може ли кохира? Кохер, носи се. Благодаря. Снимаме по-културно, моля. Благодаря. Няма забележки да ми прави такова. Той закусва. Явно трябва да ходим на курс по... Хем оператор, хем закусва. Не. Точно направо беше на косъм тая риба. Красота. Добре, ще я фърлям. Фърлевате. Директно, нали? Да. Директно на кокана. Просто прекрасна риба. Може ли една снимка? Кои цветове? Може. Ма ти бате ме побъркваш тук от маневри, бе. Аз сега не знам с коя ръка да работя, да видиш. Аз на снимачна площадка ли съм? Я си подай така черепчето отгоре. Айде. Просто брутална риба. Виж, има въшки. Въшки има? Да, ето тук. Виждаш ли ги? Това са такова, бе. Шаранови. Колега, дай с биологията да не прекаляваме, защото, нали, фърлеме. Готов ти си? Давай, айде. Айде. Перфектно е. Замина. Добре, не знам сега. Честно казано, не виждам какво по-добре мога да стане. Дай на ветица. Много ти благодаря. Любов, разбирателство. Всичко е точно. Мир и любов. Значи точно мислехме да сменяме местото. Точно мислехме да го сменяме. И заловихме тая штука. Прекрасна риба, много съм доволен. И ще ви покажа силикончето. Брутално. Так му обяснявах, че оня ден закачих и откачих една с този цвят. Тригър фат. Не знам, тия Zeox силиконите, вече няколко риболова правя с тях. Сега не е като да не ги документирам риболовите, така че мисля, че е ясно. Силиконите са изключително бюджетни и в същото време са страхотно уловисти. Разбира се, може да ги видите от линковете долу в описанието. Ние имаме още време. Моя тук колега... Аз ти казах, че до 9:15 са До 9. Моя колега има да хваща, така че продължаваме да ги ловиме. Айде. И колегата. За стръв. Тука са. Коцкарите. Време е да почваме костурите. Оп!
Значи, честно казано, до сега не съм си разловил новата въдичка за косури, която възнамерявам да ползвам, а именно Golden Catch Vertis 4.18 като тест. И мисля, че сега е изключително удачен момент това да ми се случи. Мислех да правя класически дропшот монтаж, обаче по съвет на колегата направих шано дропшот, за да може да хванем и някоя штука, която би било невероятно красиво удоволствие за мене. Да видиме. Ти отгоре ли ги мъчиш? Да, бе, брат. Не ви че скъсано, бе. Не, мен ме страх, че ги скъсам и ги гледам. Да, страшно. Марията е бомба. Так, хайде. Чупа. Чупа. Пак навъзах. Как бе? Винаги ще намазваш, няма ядове. Ти продължавай да закусваш, брат. Пък в кутийката какво си харесваш, знаеш. Намерихме ли ги? Качи се. Само каза цък на аванса. Тръп, да. Намериката? Айде бе, бате, разгиле. Направихме им караминьон на местото на тия господа. Не чу. Вади тубата с бензина. Шо бе, ще ни зареждате ли? Кога ни трябваш? Сега сме пълни. Сега имаме. Его бе, яш как се подава. То цуцак. Браво, я. Супер. Айде, мой ред. Ненчо. И викам, като един миналата година, къде дойде до мене. Ма това беше по моя идея. Не, и това. Защо ме питаш, ти пречи ли, викам, моля се вържа за тебе, че нямам котва. Стига бе. Бойва, ти сериозно ли, бе? Не мога повярваш. Покажа да вържи се, какво? Моля се вържа за тебе, че нямам котва. Аз имам един приятел на фидер, сложим си фидер на стойката и той метли и стои неговото върши върху мен. Викам, какво правиш? Няма вика проблеми, Кикич. Викам, ако засичам, няма да засичаш, вика сега. Идея така, сега примам как сме. Примам пасажа пред нас и си фърнем и си може. И оттам иде някой на пълна газ, спира върху пасажа. Има ли ги? Вече не. Този спокоен връх, брат. Какво е това сега? Котвата? А? Айде, изърпай ме, айде. Отбор котват, дай, бате. Отбор котва, бе. Ей, ама ти ори. Ама ти колко метра си познава аванс на котвата? Не е котвата? Котвата е. Дърпа ли? Еми, дърпа. Дърпай се. Извади, айде, моля ти. Аре, извади, ще се завържем един за друг. Еми, на мен ми клавна, котва. Виж, взявам ме това. Бате, виж какво стана. Застанахме до котвите и фанахме котва. Само ти не ми беше закачал котва. Еми, аз отдавна не бях закачал котва, ама го да. Това е някаква прокоба наша, между другото. Така ли е? Бата, щом от други лодки почнаха да ни закачат котвата. Минами отдолу, да. Време е да такова. Отдолу съм. Прокобата да сменяте прекора. Гледай как е засилва. Еми, аз засекох. Еми, това е. Се втосах е въдицата. На мене па ме удари на големия ти до конкретно. Айде, то почна да мудря. Това е нашата котва. Рами, Да. ще гледаш нов монтаж. Стига бе. Вика се куката. Добре, куката няма драма. И ще мръдна малко назад. М? Ще мръдна назад. Ако искаш да ни пречи на толкова. Рибите, бата, тия ни преместиха. Ако искаш е така да застанем тук. Това беше нарочно. Пусна ли го долу или? Мале, той е отсекъде. Го е, през това е. Тъй. Гледай какво ми напри на куката. Едно силиконче плюс. Ево, честито. Гледай. Заминаме кукичката. Това верно са нов монтаж трябва да правя. Аз да бех скъсал за по-лесно. Айде. Кажи.
Това на Марията къде ми даде? На Марията ли? Да, на прозрачното розовко. Оха. Pink head. Dead head. Я да видим. Коя тая Мария, бе? Една от Япония. Японската Гледай Мария. как го е смукнал. Я. Ух. Бомбон. Готино силиконче. Готино силиконче, верно. Я гледай. Гледай, Какво да, разтеглил си ме, я гледай. Да. Неразрушимия силикон е това. Ако не сте гледали клипа за неразрушимия силикон, е тук в горния десен ъгъл, може да го видите. Разгеле, братче. Се втосах въдицата. А? Golden Catch Vertis. Измъчих се, братче, с тия костурчета. Гледай. Обаче прибра Марийката. Разгеле. Добре. Хайде сега, фанах им цаката. Адиос! Не знам дали сте виждали такова утежнение на дропшот, но реших да го направя. Добре. Се втосахме въдичката, доволен съм. Край! Край, подкара ги. Подкара ги, това даже е по-добър. Силно казано. Да, с 1 сантиметър е по-голям от предишния. Его. Добре. При положение, че съм ловил 2 пъти тази година, пак е нещо. Пускаш ли ги? Пускаш ги. Как става това, бе, човек? Баце, ако знаехме всички... Харе, бе. Тук ли си, бе? Ти ли си, бе? Ох, вуйчовци! Да. 100 килограмова. Човек не мога да лови на спокойствие от тия. Штракна. Дигни го нагоре. И ако искаш, мога след. Окей. Айде, thank you. Супер е. Приключихме. Да. Не беше зле, доволни сме. Супер стана днеска, много приятен ден. Изкарахме си идеално язовир Искър, потаен язовир и държи просто изненади. Доволен съм от пръчката. Последните няколко дена се срасна с последните няколко пъти се срасна с ръката ми направо. Чувства и чува всичко. Вади рибите перфектно. За който не е запознат, Golden Catch, Inquisitor, INS 802, Medium. Тест по примамки 728. Комбинирал съм я с макара на Golden Catch, съответно същата серия Inquisitor, която за сега се справя чудесно. Благодаря ти. Силикончетата, както видяхте, на Zeox все повече ми допадат, ловят всеки рибки и съм много доволен от тях. Сезон още е в разгара си, така че имаме още моменти Първа си започва тежка на сеч. изненади.
Ще видим какво ще ни донесе бъдещето. Надявам се това видео да ви е харесало. Всички неща, които използвахме, може да разгледате като линк в описанието на този видеоклип. Ще се радвам, ако се абонирате за канала, защото така ще продължавате да гледате моите клипове, за което ще съм ви изключително благодарен и признателен. Ние чакаме горещо Шкембе и се отправяме към София за така заслужена почивка. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи с Fishing Files. Чао!